Искам всички дни да се казват неделя, защото ми омръзна от понеделници. Една от предишните ми книги се казва "В понеделник ще е късно", а не ми се иска да е късно на 55, затова искам всички дни да се казват неделя. Това, което ме зарежда, са срещи като тази, с хора, които имат отношение към поезията, които припознават себе си в думите, които съм написал. Това ме прави изключително щастлив. Повече от това не мога и да мечтая. Това, което липсва между двама души, е търпимостта, защото всички ние носим собствените си недостатъци, а когато човек е влюбен, трябва да е готов да прави компромиси. Без компромис любов не съществува. Това, което отдалечава хората, е прекаленото взиране в себе си и в собствените проблеми. Любовта изисква да гледаме навън, към другия, а не навътре към себе си. Съобщението, което искам да направя към бъдещето ми аз, е: добри, можеше да вземеш още повече от живота, ма доста от него проспа. На всички читатели и почитатели пожелавам да бъдат добри, да не се страхуват да заявят любовта си на света и да черпят от живота с пълни шепи.